И тъй като ще изядем от времето на една от най-интересните лекции, аз предлагам да започваме, а пък който не успее да влезе в залата или ще ни гледа на стрима, или ще отиде в детския кът да си играе с влакчетата. Правим едно много кратко откриване, за да дадем думата на един организатор, който твърди, че е нещо като бивш, ама то бивш организатор на Open Fest не мога да си представя, че има. И на един друг организатор, който днес го виждате в неговото по-истинско амплуа. Да, добре дошли на Open Fest 2018. Има много вътрешни спорове, коя поредна година е, затова имаме план всъщност да изгледаме всички откривания от предишните години и да засечем 15-та ли е, 14-та ли е или 16-та. Добре, все още продължава да се пълни залата. Добре. Правим бързото откриване. Минава първата лекция и след това във всяка една от паузите, във всяка една от залите, всъщност ще научавате по-малко за всички неща, които ще се случват в рамките на тези два дни, защото всяка година се случват все повече и повече неща. Тази година отново се върнахме към трите лекционни зали. И ако основният поток и за двата дни ще остане в тази зала, то в залата до нас ще се провеждат успоредно други лекции и в залата, която се пада на гърба на тази зала, също ще има много интересни толкове. Тази година сме определили релакс зона, също на гърба на тази зала, т.е. ако намерите интересни приятели, с които искате да си поговорите и да не стърчите. Знаем, че голяма част от вас идват на Open Fest именно за да се срещнат с стари и нови приятели. Може да използвате тази зона, релакс зоната, в която всъщност в рамките на деня, след определени лекции ще има всъщност дискусии, към които може да се присъедините. С малко пречки успяхме да организираме все пак и детския кът, така че ако някой наистина се почувства изморен от хора лекции и така нататък, видях, че са разпънали вече влакчета с дървени релси. В рамките на деня ще има още доста интересни неща, които ще се правят там. Отново имаме храна като миналата година отстрани. Доколкото виждам, вече даже са започнали да правят мекици. Ако гладнеете, може да отидете там. Силно ви съветваме да не изчаквате обедната почивка, когато всички ще отидат да ядат. Отидете малко по-рано и се върнете по-рано. Тази година имаме малко community щандове от дясно тук на залата, което е много хубаво, че за първа година от много време имаме community проекти, български или чуждестранни, които идват с щандове тук при нас. Много се радвам и се надявам до година да имаме даже повече. Да, отбийте се и си поговорете с хората. Има проекти, към които може да се присъедините. Има проекти, от които да вземете страхотни подаръчета и да научите за тях повече, така че те се намират в дясната част, когато излезете от тази зала, десния ръкав. И, както добре знаете, Open Fest расте и той расте благодарение на прекрасните спонсори, които ни подкрепят, някои от тях вече много-много поредни години. Така че искам да благодарим на SiteGround, на Nakatech, на Uber, на Limplum, на Bullpros, VMware, SAP, Storpool, OntoText и Telebit Pro, както и Consulco Group. Представители на тези компании може да намерите, повечето са с тениски и ако нещо ви е интересно, да ги разпитате директно. Днес може да намерите тим екипа в оранжеви тениски, ако ви трябва помощ за нещо, хората с оранжевите тениски трябва да могат да ви помогнат. Утре тим екипа ще бъде с червени тениски, за да не ни бъркате много. Не са се изпочили, сменили са ги. Така,
Освен спонсорите, трябва да ви благодарим на вас, защото всяка година вие помагате за едно 20% от бюджета на Open Fest. Вашите дарения помагат това всичкото да се случи, да можем да направим тези интересни лекции, да организираме на това хубаво място лекциите за вас. Така че много ви благодаря и се надявам тази година отново да ни подкрепите.